Кои са петте задължителни задачи, които всеки собственик на бизнес трябва да направи всеки ден? Това са: първо, да се направи поста за деня или съдържанието в социалните мрежи, да се свърже с всички хора, които са реагирали по това съдържание, да си провери вълшебната таблица, да провери дали има разговори, които са останали по някакъв начин увиснали, недовършени. Четвърто е да се направи търговските разговори за деня, поне един търговски разговор всеки ден. И петото е да си обслужи клиентите, които вече са платили и вече са му се доверили по някакъв начин. Това са петте задачи, които всеки ден неотменно, задължително трябва да присъстват в деня на всеки собственик на бизнес, особено на току-що започнали, защото в течение на времето някои от тези задачи могат да се делегират, но в началото всеки собственик на бизнес трябва да може да прави тези 5 неща.